germană, vietul. Имам гуми во фнегото мазе, 4 гуми имам за кола. Като отварам негото мазе и удадим път, го видях него и затворих вратата. Байдел, че се обесил в мазето. И аз паднах и така излезнах и казах тук на комшиите. Много близки отношения сме. Той беше ни като баща тук, той на съвет. Много ни помагаше, на целия квартал тук помагаше. Който го викне, той беше майстор за всичко. Нито болен, нито нищо, здрав, читав човек. Хубав човек беше. Никакви признаци нямаше за нищо, на всеки помагаше тук, всякакви слуги правеше. Все обичаше да служи на всеки един.